Слава Богу за всичко. Господ е постоянно жив, както знаете. И той никога не преминава, не изчезва от вселената си, той е създал. И този пък е който, той е този, който ни е обикнал и той е умрял за нас. И ние практически сме негови синове и дъщери. И ние сме последвали неговите стъпки. И следваме неговия живот. Значи, ако следваме стъпките на Исус, ние трябва да го търсиме за съвет, за всичко Него на първо място. Нали? Някои хора искат да ни стават съветници, но Той е по-големият съветник, сестри и брати. Той е по-големият съветник за си по всички въпроси. Верно ли е това? Библията ни казва, помазанието, което сте приели в посланието на Йоан, то остава върху вас. И нямате нужда да ви учи някой, но Неговото помазание ви учи на всичко. Затова казва, пребъдвайте в Неговото помазание, както ви е научило да правите. Така че този свят се опитва да стане учител на вярващите и видиш ли, те по-разбират от нас от всичко. Това е пълна измислица, защото ние сме с този, който разбира абсолютно всичко. Той разбира всичко научно, всичко технически, всичко технологично, всичко химично, всичко физично, всичко природно, всичко човешко, всичко небесно, всичко земно. Той знае всичко. И помазанието, което приехте, той, което ще ни учи какво, как да го правим и защо. Амин. Верно ли е? Така че следваме Господа и това е едно от уникалните му благословения, той да ни учи във всичко в живота и да бъде и предна и задна странична стража в нашия живот. Ще си говорим една хубава важна тема днеска. Сестри и брати, ще започнем. Едно съобщение, в неделя ще имаме Господна вечера. Господна вечера в неделя. Следваща неделя. Кой ден сме следващата неделя? 31. Да, неделя. Възкресение, както на руски. 31 януари, което значи, че... Какво означава 31 януари? Месеца. След 11 месеца е какво? Нова година. Какво означава? Бързо ли минава времето с крицата? Много бързо. И затова вярващите сме, как ви кажа, ние сме седнали на един скутер, ако се скачили в едно чисто море и някой е дал газ и ти само се возиш в Господи, говорим с вяра, вършиш нещата си, разбира се, но лодката върви. Януари, февруари, март, април, айде 28 декември, айде след това следваща година Христос възкресе и живота тече и гледайте само напред, а никога назад. Амин. Защото назад, само какво има назад, като се обърна в една така лодка? Ини хубави следи, които морето ти закрива и изчезват за вина. А затова напред е нашето благословение, Библията казва да тичаме на прилежащото пред нас поприще, се казва в Евреи. Ние сме призвани да служим на Бога и да тичаме в това поприще и тогава Бог ще ни благослови. Амин. Това е целта на християнския ни живот. Да следваме Господа, да тичаме в Неговото поприще и Той тогава ще благослови твоя моя живот. Амин. Днес ще се поговорим отново за вярата и за това има ли възможни и невъзможни неща в Господа и в нашия живот, разбира се. И ще размишляваме това, което ни учи Библията и това, което Господ Исус ни обучава. В Еремия, нека да започнем с един чудесен стих, Еремия, сестри и братя, между другото хората, които са вкъщи и ни гледате, можете да си пишете нуждите, Бог да ви благослови всички, ние ви обичаме, уважаваме, че ни следвате по толкова месеци, вече една година. И напишете си нуждите, накрая ще се молим за всички вас. Този, който изцелява, това е Бог, нали? Ние не сме тези, които изцеляваме, но ние можем да се съгласиме с всички вас и да се молим в името на Исус и Господ Исус, който е умрял и за вас и който обича и вас там вкъщи, и вашите домашни, майките ви, бащите ви, бабите ви, роднините ви, всички тях е умрял за тях и той преди 2000 години. Той е този, който ще отговаря на общите ни молитви между вас и нас. А също и вие може да се молите пък за нас. И така като се молим един за друг, защитата на Бога е 100% сигурна. Бог да ви благослови, не спирайте да слушате и да гледате нашите предавания и Божията благодат ще бъде изцяло върху вашия живот.
през всички дни, месеци, години на вашето съществуване. Той е верен, той не може да се откаже от своите си и той не случайно умрял за това, че за нас, за да може всички ние да бъдем благословени и изпълнени с неговата любов. И така, продължаваме нататък. Нека да видим този стих в Еремия 32 глава, 27 стих. Вижте какво ни се казва тук, брати и сестри. Ето аз съм Господ, Бог на всяка твая. Има ли нещо трудно за мен? Казва Бог. Има ли нещо трудно за Бога? Когато ние живеем нашия живот и вие всички живеете във вашите ежедневие, преживявате различни неща, тревоги, скърби, повече случаи някой път. Точно тогава трябва да се сетим за този стих. Аз съм Господ, казва той, има ли нещо трудно за мен? Или с други думи, какво ни така привлича той да направим? Ами, общувайте си с мен, търсете ме. Споделяйте нуждите си с мен, търсете моето благоволение, търсете любовта ми и нещата ще върват. За мен, казва Бог, няма нищо трудно. За нас има трудни неща, ние минаваме през трудности или поне си мислиме, че нещата са трудни, защото има и този момент, че ти си мислиш, че нещата са трудни, па те като минат, о, то е било лесно. Нали? Колко от вас се затруднихте, колко от вас не сте ходили на училище, никога, така, значи всички сме ходили. Колко от вас изкарахте най-тежкия първи клас в живота си? Всички. Първи клас. Едно е, едно е, три. Ние не искаме да ходим, но то пък сега така ми се ходи и сега. Сега всички да изслужат първи клас, колко да ще дойдете с мен, отиваме първи клас. Да. Ами то не било лошо като чели. А ние си мислихме като бяхме, като пети, ти кой клас станете? А ние то един. Защото видите година какви мъки те чакат те. Тази година, извинявам се, да, точно така, септември. Страшни мъки са там, Петър. Борби, притеснения. Ето така е живота на всички. И Бог гледа на нас, както ние гледаме на Петър си. Да имаме проблемите и притесненията. Що нямаме тези проблеми, че се ядосваме, че може да съберем 2 и 2, колко било, 2 и 3 също не можело. Азбуката забравяме буквите А, Ц, С, З и как беше. Разбирате ли, искам да покажа нещо, братите. Така гледа Господ и на нас днес. Твоите нужди, твоите проблеми, той ги гледа през неговата способност и през неговата призма. И той ни казва, има ли нещо трудно? Има ли трудно нещо за Бога? От тук нататък вярващия трябва да се обучиме добре, да уповаваме единствено и само на Бога в живота си. Дори не на човека, както казва Божието Слово, а на него. Има още други такива стихове. Говорим си днес как да ходим с вяра. И така ще се обучаваме няколко служби. В Битие, 18 глава, в Битие, сестри и братия, ни се казва една история, свързана с Авраам. Може да отворим там. Тези, които си носите Библии. Библии носите ли си? Телефонни Библии. А защо ми ги отваряте поне тук в църквата? Айде, вкъщи ми ги отваряте, защото сериалата, че е сега няма да си губите времето. А тук ми отваряте ли? Битие, 18 глава. Да, може и там да четете, разбира се. Така, вижте какво се казва. Има ли нещо невъзможно за Господа? Тази история беше, когато Авраам и Сара бяха в напреднала възраст. Нека да си представим историята, много интересна. Авраам на колко беше, знае ли някой? Втората тинейджерска възраст. Колко беше това? 101 години, не, 100 години беше това, а тя беше на 11 години ме била разликата. Така. И Бог им се яви тук в 18 глава на Битие и той каза следното. Има ли първо, понеже Авраам искаше да има деца, те нямаха дете за тези, които знаете, и те очакваха много време да имат дете. Вижте,
има различни изпитания. За някои изпитанията децата са много вече повече, кои се чуят какво да ги прави, по друг няма дете и страда, иска дете. Трети пък още жени пъта не е достигнал и това му е мъката. Четвърти пък вече, както и да няма да доказваме това, но въпросът е, че най-различни примери, които са изпитания за всеки един от нас. Аврамовото изпитание беше, че те нямаха деца. Знае ли някой колко години нямаха деца? Спомняме ли си? След два месеца има Викторина, така че записвайте си отговор, като можете. Колко беше? Колко години нямаха деца? А? Шест. Аврамо. Да, а колко? Знае ли някой? Си да спомням. Добре, ще ви подсказвам още от сега, след това месеца има Викторина. Велик ден пристига. 100. Не, не е верно. Те не са били 100 години жени, не е как ще бъде 100. И 60 не е. Значи, не, от зависи от гледна точка. Значи, когато се ожениха, да, точно така, това е верно, че е с 60, защото те са се оженили към 25-30 годишна, да е била Сара, млада мома, нали? И 60 години няма деца. И Библията ни казва, че даже тя беше много красива, кои сте чели, че тя когато беше 60 годишна, споменато е там, 60, колко два сте 60 годишни? Един, два, три, ма души, четири. 60 годишна, все едно сестра Данча сега. И твоя Аврам го няма сега тук, но 60 годишна, тя реши да ходи в Египет на бизнес там, заедно с Аврам, защото беше голям глад, нали, нямаше какво да идват. И изведнъж Аврам се притесни, защо? Защото като отиде в Египет, те ще, тя понеже много хубава и щяха да отвлечат сестра Данча и край. И египетският цар си я взима за себе си и убива Аврам, между другото, това беше тяхната теория, арабите така че и се тогава. И затова те измислиха нещо, което не беше лъжа. Между другото, той каза за жена си, че това му е сестра. И които сте чели Библията, това наистина не беше лъжа. Защото те бяха брат и сестра от един баща, но от две различни майки там в историята. Така че те казаха самата истина. Защото ако той беше казал, че е съпруг, онези свирепи, жестоки, агресивни фараонови слуги и самия фараон, ще ги кажа, то го убивайте, взимаме сестра Данче и аз съм жена за нея. Обаче не стана така, знаете историята. Въпросът е, че те чакаха наистина 60 години. А колко години, Аврам имаше откровение, че ще има дете? Колко години, откакто получи първото откровение, му се роди сина? Знаем ли този въпрос? Нагоре, нагоре. 30 надолу. 25 години. Значи това е в Бития 12, но се яви Господ и му каза, Авраме, я излез преброй небесното множество и той излез да брои звездите и той каза, да, не може да се броят, те са много просто. Толкова казва Господ, ще бъде твоето потомство. И Авраам се радва, слава на Бога, общо да благослови. И започна времето на чакане. 25 години той чакаше да има син. И някой ще каже, как може такова нещо да Господи, ти, каква е тая логика? Те остаряха съвсем, телата им се видоизмениха, вече бели коси, бръчки, Сара вече и гривния фаща. Така да някаква кожата става по-пластмасова, така да не може да задържи гривни. Сигурам се, но няма надежда от никъде. И това беше Божий промисъл, в който Бог каза, че Той допусна, за да може, това е споменато и в Евреи, след малко ще го прочетем, Бог допусна тази случка, за да може, когато да стигна до момент, когато няма в нищо друго надежда да се изпълни това божествено обещание и да видят всички, както и те, така и целият еврейски народ, така и ние днес, всички християни, които четем, да видим, че Бог може да изпълни своето обещание и намерение, въпреки замъртвялата утроба, както се казва на Сара, въпреки изнемощените вече тела,
нали, знаете историята, и тук той пророкува и казва, че на определеното време, до година, по това време Сара ще има син. Знаете, че тя Сара се засмя дори в този момент. Тя се казва, че слушаше от входа на шатрата. Тя беше не точно пред ангела, който каза това нещо. Вижте, едно е ангел да ти каже какво ще стане, друго е ти да си го образяваш или ние да си мислиме нещо ще стане, като не стане. Али, обаче това е Бог да ти е казал, че нещото ще стане, било в сън, в откровение, чрез ангел от Бога. И тогава си струва да чакаш, защото ангелите не може да излъжат. Дори и да ти се вижда далечно, по-мъдро е да се изчака, защото нещо се случва във времето на чакане и ти добиваш и опит, добиваш и сила, а и после благословението и славата ще бъде много по-голяма, нали? И така, той каза тук в 14 стих, има ли нещо невъзможно за Господа, до година по това време Сара ще има син. Тогава Сара, понеже се оплаши, и той я попита защо се засмя, и тя каза, ами не съм се смяла, нали? Да, но ангела вижда и през брата, ако става брат, тя се беше обърнала да готви и шатрата, вратата е там. И ангела вижда, но той гледа сърцето и вика, ти защо се смееш? Тоест, разбирате ли, тя се засмя и то си е засмях това, то па ние ако бехме такъв, при който ще да падне там, че една възрастна жена на 90 години, след една година ще ходи в родилното. Не е ли стоя? Ние сега като си отговорим на смешно. Не сме чували дори днес в статистиките такъв случай. Баба на 91, чували сме друго. Баба на 92, да речем, премина в вечността. Но отиде в родилното, брат и сестри, такова не сме чували. Нали? Верно ли е това? И изведнъж Сара си, като само си представи какво говори този ангел, а той беше представител на Господа, и той говори с мъжа ти, с Авраам, който тя много уважаваше, даже тя му казваше господаря мой, между другото, госпичали на други места. И така и те си се обичаха много, но това беше един проблем и този отговор на молитви го чакаха много години. И тя се засмя, готвейки, тя каза, че е приготвила реже месо там, за да ги костава, меси питки, месила е с някаква, не знам с кого се меси питки, с точилка. И в смисъл тестото, трябва стучилка, няма да се скамат нещо да ги натиска. Да? Въпросът е, че правеше храна жената и чува, че тя ще раща и тя се смее и си вика, тия са ангела и Авраам, моя син, хумористи. Нали? Там и други неща поясни, но това си го прочетете вкъщи. И какво се случи? Ангела каза, ти защо се смееш? Тоест, ти мислиш, че аз съм несериозен по тия въпроси. Бог като каже нещо, той е абсолютно сериозен, той изпълнява брати и сестри. И ние затова събираме, ние вярваме в един вечно силен Господ, защото той го е казал нещата, договорило се. Нещата са сигурни. Амин. Наистина, следващата година се роди Исак, както знаме. И Исак също живя до 180 години от този случай. Исак умря на 180 години, той надживя баща си с 5 години, между другото, които сте чели. Той надживя Авраам с 5 години. Авраам умря на 175 години. Неговата съпруга Сара 15 години по-късно, както роди. И тя почина, нали, 15 или 20 бяха, но след това неговия син живя 180 години, а Авраам имаше друга съпруга, жени се втори път, това Библията не го забрани. И си имат и други деца и така, но този Исак по обещание, чрез него се благослови цялото човечество. И в него се изпълни това обещание, че ще се намножат колкото небесните звезди потомците на Авраам. И чрез Исуса Христа, сестри и братя, днес аз и вие сме негови потомци. Заради Исус се водиме, а това са 2 милиарда и 500 милиона християни, ако не и повече вече, защото те постепенно нарастват. 2 милиарда души потомци, вярва ли е Бог да изпълни това обещание? Значи историята тази, за която ви казвам, се случва приблизително, сега не съм бил там и не съм очевидец, слава на Бога, защото ако бях нямаше да ме познавам, тук ще ги изглеждам с кои правилко си. Но, четейки Библията, ние разбираме, че тази история е станала около 2500 години преди Исус да се роди.
може и малко повече. 2500 години, след това 2000 години откакто Исус, значи около 4500 години от тогава. Виждате ли как, с каква скорост работи Святия Дух? Той не бърза за никъде, но когато казал едно обещание, че твоето потомство ще бъде колкото небесните доверимост. Сега са 2 милиарда потомци само от християните. Отделно са евреите, в Израел са около 10 милиона, по целия свят евреите са над 80-100 милиона общо. Да не говорим и за всички други засегнати нации и благословени нации чрез тяхното благословение, включително и нашите. И какво искам да ви кажа, брати и сестри, наистина Бог показа на целия свят, само че само на тези, които очите са им отворени, не на тези, на които не са, тези, които разбират, те ще разбират какво огромно благословение се изпълни с това изпълнение на това обещание. И това, което си говорим днес, как да продължим да ходим с вяра и ще започнем на такава чудесна тема, в която сестри и братя ще се научим и ще продължим да се обучаваме. Ние много се учим по този въпрос, но се оказва, че ние трябва да продължим да се учим, защото самия Исус учи на първо място християните да правят крачки на вяра в живота си. И то в какъв смисъл? Вяра към Бога, нали става въпрос, крачки на вяра. Ще прочетем няколко примера. В Еврей 11 глава, Еврей 11, може да отворите там, които имате Библия, при които си водите записки, Еврей 11, може да си запишете. Тези легендарни стихове са много силни. Но вижте какво ни се казва тук, че ще прочетем най-до от 3 стих. С вяра разбираме, че световете са били създадени с Божието Слово. Така, защото видимото не стана от видими неща. Това за да разбираме ли го прописти? Ясно ли? Разбрахте ли нещо? Никой нищо не разбира. Това е само брат Боби, тук и групичката, но там всичко разбира ли се? Че ние с вяра разбираме. Как разбираме, че света да не сме били на сътворението нещо? Да? И да носиме вода на Адам да си измие ръцете, и то вече видяхме всичко. Не. Ние разбираме с вяра, че Бог сътвори света от невидимите неща, не от видимите. Пръста, земята, камъни, тървета, природата. Откъде се взема толкова материал, скъпоценни души? Нали, всички елементи на Менделеевата таблица, газове, водород, хелий, метал, желязо, цинк, всичко това, кой го е измислил? Това Бог го е сътворил. Ами, всички тези елементи Бог е направил. Всички злато, сребро, платина, титан, плутони, радиационни, те са над 130 елемента. И това всичко Бог го е измислил, но той пише тук в този стих, че той е създал света не от видимите неща. Тоест, когато четем Библията, знаете за сътворението на света, в началото Бог създаде какво? Първото, което създаде, небето и земята. Небето си има предвид всичко в небето. Какво има в небето? Звезди и друго? И облаци. Това е въпрос. Нищо подобно. Само звезди и облаци ли виждате? Като погледнете към небето, какво виждаме още? Добре, айде да видим, не сме вярващи. Какво да го виждаме? С вяра, с говорене, не с очи ли да гледаме си. С вяра, какво виждате още на небето? Ангели, архангели, херовими, серафими, Божия престол, небесния град Иерусалим, небесното царство, пълно с хора горе, пълно така. Милиарди спасени хора, нашите близки родини, те са в такова щастие. Няма да ви казвам какво щастие. Те са в присъствие, скъп, ние сега 20 минутки щастие пееме на Бог, ами те са постоянни, постоянни. Това е в небето. Не само звезди и облаци. Нещо подобно. Всичко създаде в първия ден Бог. Небето си има предвид всичко там, което е. Естествено и дяволите са, само че дяволите не са в небето, нека да се уточним. Дявола никога няма в момента достъп да отиде до небето повече и никога. Той е изхвърлен според Библията и той е в поднебесната. Това е едно невидимо духовно пространство, където са натъпкани всички демони и сили и там стоят.
Един ден той ще бъде хвърлен в огненото езеро и ще гори. Някои казват, ама дявола щял да си отиде в царството на Ада и това е неговото царство. Дрън, това е затвора му, то не е царството. Той ще гори, какво царство? Той ще пищи, защото е изхвърлен и защото е дръснал да воюва срещу Бога. Както и да е, така пише Божието Слово, но всичко, което е в небето, ангелите, архангелите, серафими, херовими, всички небесни творения, които е създал, те станаха в първия ден, както четеме. И ние с вяра разбираме, че това нещо се случи, имаме вяра върху тези неща. Между другото, който каквото и друго да ви говори и да ви казва, бе, няма никакъв Бог. Бе, ние тук сме ударила на дърботевицата, бульона около била ударила, дали, това твърди теорията за еволюцията. Грамотевицата, аз това пък даже фанглов, фантастика, как пък се премени го целият този бульон в целият този океан, някакъв бульон има от там, сдлувал, и тя като го ударя грамотевица и то станало клетка и вече взело да гърчи и станало човек и амеба и жаба и така нататък и кон. И оттам вече кона станал жираф, защото храстите били расли и врата му раса. Ама това е по-трудно да го повярваш, отколкото нашата вяра. Верно е това, сестри брат? Това е много по-трудно да повярваме на така идиотщина. Маймуната вече, знаете за минута колко сме се смяли, дошла вече маймунът, наближил човека да се появи маймунът. Нали? И маймуната няма огледало сега, тя не се вижда. Тя не има огледало, обаче взела да работи тя. Представете ли си? Ние днес едва работим и ходим на работа, но и молите ще ми работи. Ами, вие къде се намирате да измислите такава, дори вие се подигравате, тя е госпожица, как ще работи? И аз си шаря по бананите нагоре-надолу, скача си, яде си, с маймунчевците там, насам, натам, на плаж, нагоре-надолу, това е маймуната. И в един момент си казва, че маймуната, говорим за теорията на еволюционистите, маймуната вече като взела да работи, понеже ако сте виждали, че ходим за зоопарка скоро, вие сте виждали маймуни, виждали ли сте? Знам аз ли съм? Добре. Маймуните не са така изправени, брат. Сестри, изтегнати, костил, някакъв нещо. Маймуната е с гърби на ръцете си, поне с 20 см по-дълги от тялото, не са размерни, обаче тя с тия ръце се мята по дърветата и това е една способност. И маймуната като ходила да работи, си представете, тя взела да се изправи, изправи и вече се оправила. И сигурно намерила огледало, гледа, нали, тук епилирала се. Логично, защото как малките маймучета ще излезат без косми, аз това не мога да си обясня. А тя цялата, ако ви сте виждали маймуни, тя горката така е създадена. Няма никъде маймуна, която да е с чисто лице. Такива маймуни не съществуват. Да. Такива маймуни няма. А каквито са маймуните, такива ще се ръждат и нейните потомци, нали така? И тя се изправила, гледала се, казала, а такава няма да ми хареса, дай отивам на масаж. На козметик, ще ми махат тук всички тия неща и вече ще ставам човека. Изведнъж гледа опашка имала и тя. Ами сега? Да, ножицата, това е пластична операция, как ножица. Ти знаеш как боли, за да си отрежеш. Все едно да си отрежеш ръка. Но тя се пожертвала, за да стане човек. И след това на работа без опашка. Зам началничките там, като се видяли и си казали, гледай, това е нашата колежка, че ходи в космос, сигурно. И от тази маймуна след това се родили чисти били човеци се родили. Вижте каква заблудителна измислица и това кара децата да ги учат днес тези завършат. А по-доброто е да повярваш, защото нито тези са били на видоизмяната на маймуната, нито тези, които твърдат тези теории, нито може да ги докажат, защото нито една маймуна днес не му се открили с каменелост, която да поне малко да прилича на човек, поне да е изправена. И толкова е така, ми ние ще запишем всички сгърбени хора на работа и те като взема да са изправени, стройни, път, въобще ще се разкрасат. Нали? Това ли прави работата с човека? Да? Ето, особено строители, така ли? Се станаха по-красиви. Но по-скоро обратното, си хората се сгърбват и от особено тежката работа. Но, какво искам да ви кажа всичко това, че
че ние повярвахме това, което твърди Божието Слово, че ние сме произлезли от Бога с вяра, всички тези светове са създадени. И ние насочихме вярата си на правилното място, както четем тук. И вече тук в Евреи 11 са описани много важни неща. Например, още един такъв случай, те са много и други път, че сега няма да стоим всичко, но ще ги продължим и тях. С вяра Енох беше преселен, за да не види смърт и не се намираше, защото Бог го пресели. Понеже преди неговото преселване беше засвидетелствано за него, че той беше угоден на Бога. Тоест, пояснявам, Енох беше човек, който обичаше Бога. Казва се, че той ходи 300 години с Бога ходи. Знаете ли колко време е това? Да речем, вие и аз не сме ходили с Бога 10 години, 20, 30, някъде. Ходиме с Бога. Къде ходим с Бога? На танци или някъде отиваме? На песни, да, на молитва, на общение. Това значи да ходиш с Бога в Таняната, за да е в ресторантата. Ти ще го търсиш. И той ходи 300 години, нали? Разбираме ли? И 300 години с Господа, това означава, че любовта му между него и Бога беше се усили постепенно, което е хубаво, разбира се, но в един момент пък не е много лесно да се живее в този свят. Колкото повече обичаш Господа, имате причина, няма да ти много лесно, защото ти само познаеш и го искаш, и ние сме всички така. Има една сестра от Лодив, която Исус се явява всяка седмица. Той веднъж е се явил и тя вече казва, аз без Исус не махнеш мен и се моли, той си говорят. И тя даже е гледала по християнска телевизия. И тя е много щастлива, но едно ходи 300 години. Може ли човек да ходи 300 години с Бога? Може. Той не умря, даже той си имал и деца, както се казва. Децата му също са част от Адамовото потомство, но Бог го призова по този начин. Но едно, брата и сестри, има пророчески дар, има книги негови, няколко, три книги са. И в тези книги има пророчества, в които се пророкува дори за второто пришествие. Тази книга е цитирана в посланието на Юда. И там се казва, ето както Енох е казал някога си, идва Господ с десетки хиляди светии. Тази книга е цитирана там, въпреки че няма в Библията, може да се издирите да прочете, има интересни неща. В нея даже има и в интернет, не всичко, но някои неща ги има, преведени. И какво искам да ви кажа? Той с вяра ходи с Бога 300 години. Това не се подчертава тук. Вярата е нещо много важно. С вяра прави твоите неща в Господа. Амин. Имай вяра. Имайте вяра през тази година за вашия живот. Не се оставите на депресията и на самосъжалението да ви унищожи и да ви убие дявол. И че нищо е невъзможно. И че ти си толкова зле и нещастен. Ами значи ти обиждаш Бога. Както Сара, ти му се смееш. Ти ли ще ми? Ти не може да ми помогнеш ти. Ти така казваш на Бога. И аз се зарадвам и до година по това време нещата са различни. И да не говорим конкретни свидетелства как Бог променя човешките съдби. Има ли нещо мъчно и невъзможно за Господа? Не. Няма такова нещо, сестри и брати. И така в Евреи 11.6 също ни се казва следващия стих. Без вяра не е възможно човек да угоди на Бога, защото който дохожда при Бога трябва да вярва, че има Бог. И той възнаграждава тези, които го търсят. Много силен стих. Без вяра не е възможно. Виждате, цялата Библия работи в посока хората да имат вяра. Библията работи. И тук казва, някои хора искат да угодят на Бога. Ще колиме овца. Нали? И той като го угоди, той като му се разтопи сърцето и само пари ще праща от небето на чували и на чували. И това са им нуждания. Ма глупости, ако ще всички овце на земята да заколиш, и крави, и цяла кръвеферма да заколиш. Това не огажда на Бога. На Бога какво огажда? Без вяра не е възможно човек да угоди на Бога. Животното няма разсъдък, че да угоди на Бога. То чувства някой път благодат. Говорили сме друг път. Магаре се виждали как... Аз съм специално гледал как реве магаре. Защо ли бе магаре? Цял ден е пасе. Пасе и цял ден. Що ще реве?
Отрича се, бе, почувства едно голямо щастие, почва, нали, така развълнувано, даже само да кажеш, че другарката му там около него, той се е радвал. Това не, и си реве, реве, и всеки ден, на какво реве? То изказва възхитата си също към живота и към Бога. Птичките защо пеят, сестри брати? Защо? Не мога ли без да пеят? Някои възрастни хора не могат да спят, но и чуригат на ушите там, примерно, ако имат отвора къщи. Ами те си пеят, защото чувстват щастие и любов към Създателя си. Дори песта минава през разсъдъка. И те са във възхита. Дори ако щети в морския свят има животни, които се мятат от щастие, китове има, които гледат и изкачат пари се мятат. На какво се наслаждава кита? На какво нещо? Че се напълно корема, но той ако се напълно, той не може да скочи. Защото много тежък е станал. Той самия кит е средно по 10-15 тона има китове. И обаче той се наслаждава на живота и на любовта, който чувства в себе си и на живота, който Бог му е дал. Разбирате ли? Много от животинския свят, без да разсъждават, те прославят Бога, дори Библията го казва, Библията казва, че Бог знае всички сърни и животни в гората по име. Има такъв стих. Сърната пенка, мъжкия на сърна, как се казва, знае ли някой? Не. Сърндак се казва. Елен е малко по-различно. Елен има женски елен и мъжки елен. Обаче сърната е едно, сърндака е друго. И сърндака Георги и сърната Пенка, примерно, Господ ги познава. И тя, Бог, вижте какъв ум е това. Той ние искаме само за нас да мисли, а той мисли и за сърндака Георги, какво ще е днес. Той го кара там на паша. Защото той няма толкова разсъдък и ако днеска някой не го заведе, не воден от Святия Дух, той не знае какво да яде даже. Не знае, че някои неща стават за храна, нали така? А ние искаме Бог да мисли само за нас. Естествено, че той мисли и той вече е помислил всичко за твой и за моя живот. Но това, което разбираме от тук, че за да можеш да угодиш на Бога, се иска, сестри и братя, да имаш какво? Вяра. Вяра. Задължи. Това е основното нещо. Без вяра човек не може да угоди на Бога. Даже нека да го кажем заедно. А без вяра, сила, не е възможно да се угоди на Бога. Защото който дохожда при Бога, трябва да вярва, че има Бог. И той, силно да кажа, възнаграждава. Защо веднъж? Възнаграждава. Кои възнаграждава? Тези, които правят. Търсят. Този стих трябва да си го запишете някъде на явно место, на хладилник или вкъщи, и го четете на глас, да видите колко силен стих има. Е написан тук в Библията. Той възнаграждава тези, които го търсят. Ние търсим ли Бога в нужда, в помощ? Да. Какво означава, когато го търсиш в твоята нужда, ще се случи? Какво ще се случи? Лъжи ли Библията? Не. Той ще те възнагради. Който и да си ти, какъвто и ще да си, както и да изглеждаш. Щом търсиш Бога, става просто да търсим сега вярваш, ние търсим, да, но търсим и Бога направо, щом търсиш Бога. Той ще те възнагради. Нека да кажем още нещо заедно. Моя Господ, моя Господ ще ме възнагради, ще ми възнагради, защото ме обича, защото ме и аз няма да спра да го търся. За всичко в моя живот. И той ще ми даде победа всеки ден, във всяка област на моя живот. Амин. И сега, понеже времето ви напредва, още една кратка историка ще ви кажа, пак от Библията. Говорихме за едно, може да се ходи с Бога 300 години. Другите може да умират, са народниците, които са без Бога, примерно, но 300 години с Бога може да ходи. Слава Богу, че 300 години на земята не е голямо щастие, брати и сестри, нали? Особено в нашата държава. Нали? Малко по-мръсничка е така, или трябва някой да изчисти пък. Бог да изчисти, да. За съжаление, без хора някъде да стане. Той може да изчисти и да изрине със сега, да ги принуди да чистят вече, но както и да имаме много хубави неща в нашата държава си една от най-хубавите, верно ли? Най-хубавите води.
гори, като влезеш в гората, чист въздух, природа. Отидете на Рила, горе на Рилските езера или горе на Мусала или на Маркуджиците, като се качите, въобще Бог да ходим на лифта на Боговец, най-отгоре, такава гледка се отваря. Гърция се вижда. На Пирин, ако се качите горе, на Пирин се вижда Бяло море, Гръцкото море се вижда при ясно време. Такова хубава позиция е нашата душа. Кръстопът, всички щът, не щът, като ходят за Германия, ще минат през България, нали така? Е, и хубавите и лошите хора ще минат, няма как. И чистите и нечистите, но ние пак сме на кръстопът и отвън печели държавата, разбира се. Така че ние си обичаме държавата и ще обичаме, нали така? Където до тези по земята? Разбира се, 300 години са повечко. Благодарим на Бога, че няма да живеем чак 300 години на земята, но това, което ще се случи, да речем да живеем до 95-98 години всеки един от вас. Съгласни ли сте? Да. Представете ли си как ще стане? Да. Само нещо да ви кажа. Един ден моята баба, но тя толкова сладка, вие знаете бабите, възрастните хора, вече като минат 90, те стават като малките деца. Иска да ги глезиш нагоре-надолу и тя така. И аз и се радвам, защото вярваща. И аз си задавам въпроси. След си внука, и аз бях малък, тогава 26. Внука задава въпроси на баба си. Баба, даже малко повече от 20, няма значение. Какво, бабо? Ти щастлива си? Но, да, щастлива съм, обичам Бога, щастлива, весела. Тя само ми отваря Библията, чете ми за Моисей, за това, за цял живот тази. И аз всичко това съм го запомнил и това са много хубави истории. И затова четете ми на внучетата си. Това ли чети там, които имате внучета? Ела си, защото те ще запомнят в техния ум, моя дядо ми четеше от Библията. Чакай да си спомна кое и това нещо ме готово знание, което той те може да ми проповядва. Но един ден я питам въпроса, кажи ми сега какво не ти харесва от живота? Харесва живота хубаво? Да, хубаво беше, дядо ми била много щастлива, пък той нали се заминал. И така нататък, ходи в цял живот на църква, говори на бабите за Бога постоянно, тя имаше някакво огнено благодетелско служение. Излиза в парка там, в градинките да се разхожда с една пазарска турба. И седне на една пейка и си седи, дали възрастен човек, какво да прави, няма кой да копае там тръбопровод или газопровода тук в София, Бургас. Хора, разхожда се, пенсионер и изведнъж дойдат и други баби седнат и тя почне. Ама ти вярваш ли на Бога? А тая глупост. Да, бе, имам Бог. И тя почне да им говори за Исус, за Бога. И веднъж се молихме за нея, имаше видение, че думите й са като куршуми, истински бойни патрони, които се забиват в тези хора, които им говори за Бога. Тоест, ние един ден и ние така ще бъдем върци. Само че това, което ми каза, да се компресира, беше следното и аз се питам, гледай ти, какво нещо не ти харесва? Абе, знаеш ли какво не ми харесва? Тя беше доста симпатична била на млади години. Вика, като се видя на огледалото, направо, така съм погрознял. Викам, не, ти си си много. Не. Защото тя си знае как е изглеждала и това е създава комплекс. И сега ние като си го говорим това нещо, трябва да сме подготвени, скъпоценни братец. Огледалата няма да свършат, като станем на 50 години, т.е. всеки един от нас да бъде мотивиран. Ти не трябва да умреш рано и да загубиш живота си, а по-добре да искаш живота ти да е послуга и служение на Исус. И така още една последна история, Матей 14:22, да си спомним нещо, ще започнем, другия път ще завършим, сега ще се молим за различни нужди. Матей 14 глава. Става ли ясно това, което си говорим? Става ли ясно? Така. И вижте какво се казва тук. Една чудесна история, която всички вие повечето да знаете. Исус беше проповядвал цял ден, и се казва, че той нахрани народа с хлябове и с риби, знаем историята, и разпусна хората, качи учениците на ладията и ги прати да отидат от отвъдната страна.
И той се изкачи на бърдото насаме да се помоли и като се свечери, значи нека си представим ситуацията, беше тъмно, учениците гребат нали, към езерото, лампи, прожектори, светлини, фарове, лед, светлини, такива неща не съществуват тогава, тъмно. И той се качи път да се моли. Бог е съществувал. На кой се молиш? Исус, на Бог Отец. И ладията беше блъскана от вълните. Галилейското езеро точно на средата, наистина голям вятър, сега като ходим от тази година, защото ще ходим в Израел с Божията благодат, ако е рекал Бог, така че запишете се и се включете. Тази година ще ходим, запишете се, ако ще е Бог, разбира се, ще направим отново една хубава екскурсия и вярвам всички от вас ще бъдете много благословени. Бяхме миналата година, беше чудесно, нали? И когато се каза тук, ладията беше блъскана от вълните, вятъра противен, т.е. те са гребяли с ръце, си представете, 12 души, т.е. по, надали имало по 6 гребла, но 4 гребла, обикновено има 4 гребла тия лодки, 4 гребла, другите почиват и се сменят. И вятър е противен, значи повече усилие трябва, когато е вятър противен, и това е в нашия живот, като вятър е противен, усилие, ще успееш. Не се отстави вятър, защото е трудно и край, няма такова нещо. Полага усилие. И се казва, че в четвъртата стража на нощта Исус дойде към тях, като ходеше по езерото. Четвъртата стража на нощта, знаете ли какво означава, колко часа е било това? Нощта е разделена през 3 часа. Четвъртата стража на нощта, това е било около 4-5 часа сутринта. Значи Исус е разпуснал тези хора, отишъл е няколко часа на молитва и онези още гребат ученици. Значи от 7 часа до 4 часа през нощта те още гребат. А ние го видяхме това с корабчето, се стига за половин час, един си отсреща на брега, а те часове. И изведнъж си представете в очите на учениците, четвъртата стража на нощта, тъмно, нямат лампи, това е много важно да го съобразим, няма фенери, абсолютна тъмнина. И изведнъж виждат Исус ходи по езерото. И те като видяха, те какво видяха? Нещо абсолютно свръхестествено и невиждано никога преди това в история. Това ако сме ние, си представете, ако видиш Исус, ние ще сме също чашнати. Не е ли така? И казва се тук, учениците се смутиха в 26 стих, като го видяха да ходи по езерото. И си казаха, той по езерото да ходи. Сега ще поразмишляваме малко. Нали, ние ако бяхме ученици, айде гърбеме, ама Исус ходи по езерото и не ни казва да и ние да ходим вместо да се мъчим в тая вода. Едното мислене, а другото беше хванали страх веднага. Смутиха се и помислиха, че виждат призрак. И извикаха от страх. Представете си тези 12 мъже, силни, нали, все пак за да гребат, значи са силни, не са някакви кекави, и изпискаха посред нощ средата на езерото и се изпечатаха, виждайки Исус. Исус обаче усмихнат, какво казва? Де взайте, не бойте се, аз съм. А то при няколко часа бил с тях. Той казва, не бойте се, бе, аз съм. И сега? Ние сме в лодката, едвам стоим и лодката това е така, а той си ходи по водата. И сега тук нещо много интересен, няколко въпроса ще ви кажа, да разсъждавате. Първо, Исус защо го направи това нещо? За да покаже нещо на целия свят и на нас най-изключително. Първо, той беше през цялото време изпълнен с помазанието на Святия Дух. Когато Исус беше кръстен, той излезе от водата и Святия Дух под формата на телесен гълъб, се казва, той слезе върху него. И той започна своето служение. През целия си живот той беше с и в Святия Дух, където и да отидеш. И със сигурност в този момент Святия Дух му каза да изпълни тази мисия с определена цел. Какво щяха да видят учениците? Учениците виждат един ходиш по водата, първо ги фаща страх, след това този ходиш се оказва Исус, техния приятел, който щеше да умре за тях впоследствие. И той казва, не бойте се, аз съм спокойно, идвам. И те гледат и гледат. По какво стъпваше Исус? Е въпрос. Как стана цялото?
Това е истински случай. По какво стъпваше, брат Иска? По... Значи, ще го обясним. Вие сте виждали вода, вода сте виждали голяма, нали? На море, на езеро, виждали сме така. Пробвали ли сте да ходите по водата? Няма, почти невъзможно е. Освен ако някой, има ли вариант, нали? Ако някой те засили с една лодка и поне 10 метра ще можеш да ходиш и след това ще потъпиш. Но тук нещото е съвсем различно. Той стъпваше, той ходеше с вяра, но по какво стъпваше и те виждат? И дали въобще стъпваше въпроса? Да. Той изглежда, че ходи, но дали въобще стъпваше в тебе? Да. Това е много силен момент. Защото помазанието го държеше, то беше като един лифт. Помазанието на Свети Дух, той се прави, че стъпва, но какво може ли да стъпи? Човек 90-100 кг, 99 кг, така казват, нали, с такова телосложение, и да стъпи върху вода без да потъне, това е невъзможно, нали така? И представете си, учениците спряха да гледат, да гребат и пленени, и гледат Исус как ходи и идва към тях. Те казват, Господи, това е никакво. Петър шокира. Петър. И Петър му казва, Господи, ако си ти, кажи ми да дойда при тебе по водата. Тоест, какво сърце имаше Петър? Петър имаше сърце, искам аз да пробвам всичко, което той Исус предлага. Искам аз да го имам това. Амин. Ние трябва да сме с тези сърца. Амин. Исус изцеляваше, възкресяваше умрели. Защо ние да нямаме този дар? А? Сега верно, този дар ще ти коства много умрели. Ще се сблъскваш, трябва да ги възкресиш. Не може чия себе да ги възкресиш, трябва си там. Но, така или иначе, обаче, това е чудо. Всичко, което носеше Исус като дарове, като вяра, като умение, то принадлежи днес на църквата. Но как ще дойде в нашия живот? Ние трябва да си го искаме. Ами, възможно ли? Естествено. Знам за един такъв случай в православната църква, има такъв случай, има и други доста, но сега няма да не стигне времето, други път ще проучиме. Едни хора, такива мисионери, отишли там на някакво островче, в някаква река, там тия руските големите реки. И там живели 3-4 старчета, сами, възрастни, православни християни, и те сега като ги видяли, казали, ние ще ви говорим сега за вярата, за Бога, и те така ли, добре. И ние вярваме по нашия начин, прекръстили се те хората, ама добре ще ви слушаме, и те почнали са, така се прави, това се казва, тук така пише, тук това почнаха, получавали. И ние, възрастните хора, направили една гощавка, храни, нахранени, всичко, а те отишли с едно корабче, защото тая река е била колкото Дунав. И все едно както в Дунав има острови, ако сте виждали, и след това с корабче до тях. И свършило всичко, мисията, щастливи, сбогували се с мисионерите, те се качват на корабчето и те ги учили сега каква молитва, как да се молят сега, така ще се молите, това ще казват и те, така ли, добре, ние си имаме наш начин, не, вашия начин не, както ние ви кажем. И тези са съгласили дядовците, тръгнали си с корабчето и истински случай, това даже имало там в интернет, може да четете някакъв път. И насред вече, защото кораба върви бавно, както и лодката тук е вървяла бавно, ако тръгнеш пеша по водата, както си стърнали, по-бързо отвлица. И както си върви кораба, изведнъж единия главния мисионер вижда тримата старчета тичат по водата. И стигат до кораба. Те били вярващи и препътващи в духа, с години. И казват, извинете, забравихме молитвата, как беше. И той само като видял, а той в кораба го страх, а те по водата ходят и ги страх. Как беше молитвата, да се молиме с те. Не, няма да ви кажа. Това вие явно, като гледаме как сте дошли при нас, явно знаете всичко. Бог да ви научи, нали? И те добре вика и те заобиколиха кораби, по обратния път се презраха и те бил като шокиран. Разбираме ли, брата и сестри? Този пример се използва и как ние може да стъпваме с вяра в нашите проблеми, въобще в целия свят, но тук се случи и буквално. Това е и преносно за нашия живот и как с вяра да ходим, както Петър се усъмни и се изплаши, защото той беше много емоционален. Той искаше емоционално нещата да стават. Не. Нещата ставаха абсолютно безшумно и спокойно пред силното водителство на Святия Дух.
Исус, Света да го доведе до брега и той почна да ходи, надали се умокри от краката и се казва, чива в ларията, се казва и след това ларията веднага отиде до другия брак. Още едно чудо, някакво свръхестествено предвиждане. И така, Бог да ни благослови, ще спреме тук, други път ще продължим и по-другия и ще си говорим за вярата, която ни е нужна в нашия живот с подобни примери.